Здравейте, колеги, майстори на словото, на фотообектива, на печатната графика и на печата. Здравейте, приятели на вестник Марица! Добре дошли на празника на вестник Марица, 135 години журналистическа традиция в Южна България. Вестник Марица, първият общобългарски вестник след освобождението, посветен на свободния живот на всички българи в тогавашното княжество България и източна Румелия, поставя началото на журналистическата традиция в Южна България, чието наследници сме днес ние. Делото на първите не е забравено. В знак на уважение към историята, екипът на днешния вестник Марица, със съдействието на Държавен архив Пловдив, с огромното участие на историка и наш колега Владимир Балчев, подреди тази изложба в знак на уважение към историята, поклон към делото на онези будни български книжовници, работили за българската кауза. Експозицията 20 постера е подредена на най-личното място в Пловдив, центъра на града. И естествено честта да я открие има кмета на Пловдив, господин Иван Тотев. Уважаема госпожо Бозукова, уважаеми господин Захариев, уважаеми господа управители, господин Минчев, журналисти, фотографи, творци, колеги, за мен е голяма чест първо да бъда кмет на града, в който започва издаването си първия общобългарски вестник след освобождението. Това наистина е голяма привилегия за нашия град. 135 години са нещо страшно много и едва ли ще можем да ги разкажем в 20 фотоса, но всеки от нас може да разкаже своята история за вестник Марица. От моята кратка политическа практика през последните години съм се срещнал с толкова много хора, които са имали общо и са били закърмени в вестника и са тръгнали по други пътища житейски. Така че вестника се е превърнал в една несъизмерима институция в нашия град и едно люпило на много журналистически кадри. Така че за мен е огромна чест и удоволствие да могат и пловдивчани по-близо да се запознаят с това, което е като богатство в нашия град. И от тук нататък пожелавам още много успехи и много висоти, които да бъдат стигани от вестника и още един път честит празник. Обявявам изложбата, господин Минчев, за открита. Читателите на вестник Марица са безброй. Като символ на приемствеността в нашата достойна професия, каквато е журналистиката, е наградата, която учреди екипът на вестник Марица, най-голямата регионална медия в България. Награда за принос в развитието на българската журналистика в Южна България. Наградата е статуетка, авторска изработка на художника Васил Стоев и е придружена с грамота. Наградата е частица от уважението на днешните журналисти към учителите, нашите колеги, преживели с достоинство в професията журналист. Номинирани за тази награда, която символизира мъдростта, знанието и ерудицията, са Георги Петров, Майя Бучкова, Иван Коджабашев, Георги Райчевски, Делчо Луканов и Карекин Карекинян. Моля, колеги, аплодисменти, моля за учителите. Главният редактор на вестник Марица Любомир Минчев ще обяви носителя на наградата. Здравейте, колеги, приятели, граждани на Пловдив. Искам да ви приветствам и да ви благодаря, че сте тук заедно да изразим признанието си
към едно събитие преди 135 години, което се превърна в исторически и културен феномен на 19 век. Днес е много лесно да се пишем за наследници на тези хора, да се пишем за наследници, за продължители на тяхната традиция, но много е трудно да отстояваме каузите им, да се хвърляме в битки, които за тях са били всекидневие. Но само докосването от това събитие ни вменява някакъв дълг. Някои може да го подценяват, други да го заобикалят, трети да си блъскат главата в него, но в крайна сметка има един неоспорим факт, че вестник Марица, Съединението на България, се е случило, ако се изразим със съвременните терминологии, с медийната подкрепа на вестник Марица. Аз не съм чул и чел такава дръзост друга в вестникарството. И винаги, когато става дума за онова време, за събитието от преди 135 години, обичам да разказвам тази случка от историята на вестника, която е по-малко известна. Става дума за писмото на поп Кристо до издателите на Марица, в което той ги моли да обясни неговата позиция за предателството на Левски. Издателите на Марица отказват да го публикуват, а има и друга версия, че писмото още на пощенската станция в Русе е било спряно. Този факт, каквато и да е истината, която и от двете версии да е вярна, означава една изключителна хигиена на обществените отношения, която ние като продължители на традиции се опитваме да спазваме, да пазим. Тези велики хора, които тогава направиха вестник Марица, са сложили едно изключително клеймо на почтенност. И това клеймо на почтенност по някакъв начин е продължило във времето и в съвременната новата Марица. Това е било правило. Клеймото на почтенност да бъде спазено, което удариха онези хора, които създадоха вестника. И тъй като става дума за журналистика, за журналистическа традиция, искам да се обърна към колегите, към гилдията в Пловдив. Бъдете по-горди, защото традицията, за която сме се събрали днес, повелява това. Не бързайте да коленичите, независимо от цената. Бързайте към своята професия. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. А сега за наградата, която трябва да обявя, за принос към журналистиката в Южна България. Наградата е за Иван Коджабашев. Моля, маестро Коджабашев, заповядайте. Уважаеми колеги, точно преди 10 години имах възможността да връча наградата Пловдив за журналистика на този, който ми я връчва сега, главният редактор на вестник Марица Любомир Минчев. Изказвам благодарност на всички, които не са ми номинирали. Изказвам благодарност и на тези, които бяха номинирани за тази награда. Искам да изкажа благодарност към всички колеги, които в продължение на над 40 години работиха с мен в областта на графиката на вестника. Особено в последните 14-15 години с вестник Марица, когато създадахме един действително модерен, красив, нов за България вестник, с всички изисквания на съвременните полиграфически и други норми. Макар че се печата на стара техника, вестник Марица не отстъпва на никой друг софийски вестник по качество, благодарение на екипа, с който работим, благодарение на хората, с които с любов правят този вестник. Изказвам благодарност и на тези, които и в трудните моменти нощно време сме оставали заедно,
и тези, които са ме насърчавали и са ми давали добро начало. Искам да спомена 3 имена. Едното на господин Степан Ерамян, който ме открива в журналистиката още на 16 години и ме вкара там. И от тогава до сега, вече повече от 45 години съм в този занаят. Изказвам благодарност и на съдружниците на господин Ерамян във вестник Марица тогава, Атанас Спасов и Спас Василев, които не ми пречеха, а ме насърчаваха да правя нов, модерен вестник. Благодаря на всички колеги с празника на вестник Марица. Поздравявам ги да бъдат живи и здрави, а на всички пловдивчани да обичат вестник Марица. Желаем щастие. Бъдете щастливи! Собич, 135 години, журналистическа традиция в Южна България на много лета. Традиция да пием чаша вино, виното, което дарява радостите в живота. На здраве, за здраве и сили. 135 години и на много лета журналистическа традиция в Южна България. Заповядайте!